Животът на живота, жабата, която летя в небето. Тате. Виждал ли си някога попова лъжичка с малки ръчички и крачета? Тя скоро ще се превърне в жаба. Уау! И аз бих искал да видя това. Това се нарича метаморфоза. Да. Метаморфоза. Но, тате, жабите ги изяждат змиите и птиците. Толкова е тъжно. Вярно е. Но и жабите ядат скакалци и червеи, за да живеят. Това е част от правилата, които е създал животът на живота. Животът на живота? Какво е това? Кажи ми, тате. Може би, когато пораснеш малко. Шин. Не е. Искам да знам сега. Моля те, кажи ми. Наистина ли искаш да знаеш? Да. Искам. Добре тогава. Слушай внимателно. И така, татко започна да разказва история. Това беше историята, която неговият дядо му беше разказал отдавна. Историята за жабата, която летя в небето. Ето ни в Сатояма. Селската природа, където живеят много животни. В нощта на пълната луна, след като оризът беше засаден, жабите започнаха своя голям хор. Гако, гако. Да се разходим на лунна светлина. Гако. Геко, геко. Обичам усмивката ти. Геко. Керо, керо. Омъжи се за мен, Керойон. Това беше голямото любовно пеене на жабите. Колко ли дълго щеше да продължи? Лятото отмина и есента дойде в оризовите полета. От малка попова лъжичка, Пионта беше пораснал в силна жаба. Всеки ден беше заед да яде. Днес той хвана скакалец, щурец и дори паяк. Но един ден... Една огромна змия го гледаше право в очите. Тялото на Пионта се вцепени от страх. Това беше смъртоносен, опасен момент. О, не! Това е краят. Ще ме изядат. Той здраво затвори очи и зачака змията да нападне. Но изведнъж. Пляс. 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 Силен вятър задуха и Пионта беше хвърлен в тревата. Той бавно погледна нагоре към небето. И там беше. Една гигантска птица летеше, държейки змията в ногтите си. Оа! Пионта извика от изненада. За известно време дори не можеше да стане на крака. Есента стана постудена. И скоро зимните ветрове започнаха да духат. Ей, Пионта! Време е да се приготвим за зимата. Да се приготвим? Какво значи това, тате? Ще спим под земята, докато пролетта се върне. Това се нарича зимен сън или хибернация. За Пионта това беше първият му зимен сън. Тате, имам въпрос. Какъв е, Пионта? Кажи ми. Пионта разказа на баща си за деня, когато почти беше умрял. После попита. Наистина ли някой ден ще бъда изяден от змия? Защо изобщо съм се родил? Моля те, кажи ми, тате. Разбирам, това е голям въпрос. Може би малко труден за теб сега. Но искам да знам. Кажи ми сега, тате. Добре тогава, слушай много внимателно. Какво ли ще каже татко? Това е тайна за следващия път, очаквай с нетърпение. Добре, всички, на вас ви е даден живот като хора. Хората не се изяждат като жабите. Тогава защо сме се родили? Моля, споделете мислите си в коментарите.